Здравейте, аз съм Лъчо и в днешното видео ще ви покажа как да оправите един от най-често срещаните проблеми при хидравличните спирачки, а именно този. А колелото, с което ще работим днес, е моят Scott Voltage 2012 година с спирачки Shimano XT 2016 модел. Едната причина за този проблем може да бъде, че не сте затегнали спирачката си правилно към преходника. Затова разхлобете двата болта и се опитайте да нагласите централно спирачката спрямо дискът, така че той да се пада точно по средата на накладките, без да ги докосва. Това би трябвало да оправи нещата. Но проблемът може да бъде малко по-сериозен. За да го оправим, ще са ни нужни 4 инструмента. А при по-простите хидравлични спирачки може да използвате и само един. Трябва ви нещо тънко и здраво. Първо вадиме оста, която държи капвата към вилката, след което изваждаме цялата гума. Специално на този модел спирачки, накладките им са захванати с един дълъг болт, който в краят е захванат с щипка. Вадим тази щипчица, след което с шестограм развиваме болта. При по-ниските модели на спирачки на Shimano има една тънка пластинка, която от едната част е огъната. Може с някои по-малки клещи да хванете огънатата част и да я свържете към правата, след което хващате и вадите от самите накладки. След като сме извадили пластинката или болта, хващаме двете накладки с два пръста, притискаме и ги вадиме. Ето така изглеждат накладките, поне моите, има лява и дясна. А след като ги отворим, виждаме вътре една малка метална пластинка, на която също пише коя е лява и коя е дясна. Сега ще отворя и позабърша малко по-отделно всяка накладка, тъй като според мен от време на време трябва да се почистват от кал и мръсоти. Ето, както отново виждате, на всяка накладка си пише лява или дясна, както и на малката желязна пластинка. Също така може и на тази пластинка да не пише коя е лява и дясна, в такъв случай ги слагате както си решите. Няма значение. Както виждате, в вътрешността на спирачката има две бели бутала, не е задължително да са бели, специално тук са бели. И най-вероятно от тях идва проблема, едното или другото се е дерегулирало, може би нещо такова. За да оправим проблема, взимаме въпросният тънък и здрав инструмент, в случая тази плоска отверка, и натискаме буталата към самата спирачка, т.е. навътре. Всяко го натискаме навътре. На пръв поглед те няма да се мръднат кой знае колко, но всъщност са се мръднали. Да, правите тази процедура с двете бутала, едно след друго, и след това слагате накладките. Когато пъхате двете накладки, гледате тази, на която пише дясно, да е от дясната страна, а тази, на която пише ляво, да е от лявата страна. Ако не пише от коя страна трябва да се пъхнат, и пак ви казвам, пъхте ги както искате, все ще вършите една и съща работа. След като сме пъхнали накладките в самата спирачка, пъхаме болчето или пластинката т.е. през накладките, след което затягаме болта с шестограм и пъхаме щипката, а при пластинката я огъваме с клещи, за да не се измуши и да падне.
Също така, много важен момент. Никога не натискайте спирачката без диска да е вътре в нея. Когато го направите, буталата отново ще се дерегулират и ще трябва да правите цялата процедура наново. Затова използвайте ето този инструмент. След като сме готови с цялата операция, връщаме гумата на мястото й. След това внимателно гледаме да нагласим спирачката точно така, че диска да се падне между накладките и да не ги докосва. След като нагласим спирачката, въртваме гумата, за да проверим, и ако се върти гладко и без съскане от диска в накладките, значи вече спокойно може да излезете и да карате. Ако това видео ви е помогнало, може да ударите по един лайк и да се абонирате. В бъдеще ще качвам още клипове за всякакви такива подобни проблеми. За да ме улесните, може да напишете в коментарите какъв е вашия проблем и аз да се опитам да направя видео за него, ако мога да го оправя, разбира се. Аз бях Лъчи, надявам се да съм ви помогнал и чао от мен!